Капитан Велислав Митев ще участва в традиционния парад за 6 май като асистент на бойното знаме. Всяко едно знаме си има двама асистенти, които съпровождат навсякъде с него и го защитават. Да си гвардеец не е лесно, казва капитан Митев, а да си част от най-представителната част на българската армия допълнително увеличава отговорността. Представяш цялата държава пред всички, които идват в страната, и е голяма отговорност. И трябваш много желание за да го извърши това нещо. Един военен се изгражда в продължение на години, казва и бившият началник на отбраната и настоящ председател на парламентарната комисия по отбрана генерал Константин Попов. Затова и няма бивши военни. Аз съм служил в армията повече от 37 години. Няма как да се промени за секунда-две. За мен армията винаги ми е в сърцето и винаги обичам и военнослужащите, обичам тяхното отношение, техния светоглед, който и мой светоглед. Българският народ обича ли своята армия? Мисля, че обича. И е хубаво, че и българската армия обича българския народ. За това свидетелства и капитан Митев. Начинът, по който хората ни гледат също, как ни се радват на всяка, където отидеме. И това е най-голямата радост. Именно гвардейците ще играят важна роля в честванията на 6 май, чиято кулминация ще е тържествената смяна на Карлова пред президентството.